Естер. Нека ви разкажа за непоправимата романтичка. Естер. С разбитото русо сърце. Художничката, която работеше на половин работен ден като преподавател по живопис в Академията за изящни изкуства в Цюрих и на половин работен ден в специализирана видеотека за черно-бели филми с порнографско съдържание от 20-те и 30-те години на миналия век. Естер. С разгромените от скръб сини очи, родена в Камерун като четвърто или пето дете в семейство на протестантски пастор, разпространяваш благата вест сред племената канибали и може би заради това развила неспасяема склонност към проблемите на хората в третия свят. 10 години приютявала и крила от цюрихките власти любовта на живота си. Един нелегален колумбийски емигрант, който, като се легализирал най-накрая на 10-та година, и бил шута, защото вече не му била нужна. Естер. А името и звезда означава от старозаветното Естир, която въздишаше така при вида на бебенцата в парковете, че сърцето ти да се разцепи на две от нейната болка. Все едно никога повече няма да огрее каквото и да е. Все едно е починала на 30 и останала в света за назидание какво се случва, когато следваш сърцето си. Отклонение относно аз и Естер. Няколко дни по-рано ще ядем нещо някъде в планината с панорамна гледка към Цюрих долу. Добре ли си, Чарли? Харесва ли ти тук? Искаш и на френски да си говорим, ако ще ти е по-комфортно. Има и на италиански, и на ретро-романски меню. Ние имаме 4 официални езика. Ти нали искаше да те заведа на традиционна фолклорна швейцарска кухня и затова се качихме тук. Вас? Заради халките в тях. Тази сграда е бивш краварник. Халките са необходими, за да завързваш опашката на кравата, докато я доиш. Я. Ами защото иначе е супер неприятно, като те шибне с опашката, докато я доиш. Ето защо. Естер, красиво сърце, моля се да си здраво и щастливо до края, където и да си. Мен ме няма. И минава 22 години, аз съм станал на 57 и целият ми живот се е сринал от всякъде. Нямам приятели, всички са ме зарязали, нямам жена, никога не съм се оженил, нямам деца, провалил съм се като писател напълно, нищо повече не съм написал, а старите ми книги са напълно забравени, понеже в родната ми Цървулия вече се четат само и единствено писатели, емигрирали в Америка. Кантората ми е фалирала с трясък, беден съм до смърт, работя като експерт и юрист в Министерството на екологията срещу заплата, която стига да не умра от глад, но съм видимо недохранен, макар и шкембе баскетболна топка. С кафяви кръгове под очите съм, бялото на очите ми също е кафяво, живея сам в мръсна буксионера в Красна поляна. Не знам защо, главата ми е грозно и немощно се люлее докато вървя, зъбите ми са черно-кафяви и са останали само около 15. Прегърбен съм, вдишвам с болезнено никотиново хриптене, ето така. Имам вътрешен заем на главата, т.е. коса, взета отстрани на ухото в мазен кичур, покрива плешевината ми, т.е. видимо е, че ветровете на съдбата не са ме пожалени ни най-малко. Ветровете на съдбата са ми ебали майката тотално.
Изпечелвам екскурзия до Цюрих. Награда от Министерството за добра служба, заедно с още 20 на такива засрани колеги на моята възраст, ама не колкото мен засрани. Те поне са семействата си, т.е. жените и мъжете и с снимките на внучетата си. А аз съм сам с мръсната си канатка от пазара в Красна поляна за 8 лева и с глава пълна с неизустени пароли за порно сайтове с рускини и насилие. Много съм гнусен, не мога да се гледам направо. И един ден, последния ден от екскурзията, както си джиткаме като организирана група из Цюрих и какво да видя плакат, че до вечера в кабаре Волтер се открива изложба на световно известната художничка Естер от 7 часа. И какво правя вечерта? На върха на цялата си мизерия взимам, че отивам. И се смесвам с културната тълпа, красиви, добре облечени и здрави швейцарци и те на средна възраст като мен, но чудесно изглеждащи, а не ходещи трупове. Ето я и Естер. Естер. Тя още си е руса и на кок. Тя е с тъмно синя рокля, с голямо декоте и гол гръб. Около гладката и бяла шия има гърлица от истински перли. Би трябвало да е на 52, но изглежда на 42. Естер държи кратка реч на немски, казва и няколко приветствени думи на другите официални езици на конфедерацията, усмихнато вдига на здравица и с бързи стъпки тръгва през тълпата директно към мен. Видяла ме, макар да ни делят 6 или повече реда хора. Наврял съм се най-отзад. Сврял съм се въгъла и няма място за отстъпление. Оглеждам се на всички страни, но няма смисъл. След секунди лицето на Естер е на 20 см от моето. Каква е тази усмивка? Злобна ли е? Саркастична ли е? Мила ли е? Не мога да определя. Сочи високото русо момче за дясното си рамо. Здравей! Здравей! Това е синът ти. Фридрих.